Хора. Тук ли да го сложа сега? Ей, тук така ще го сложа. Майте ще стисваме продукти. Читос и някои други неща. Като това е Хепи Киндер. Bueno. Киндер Хепи. Абе, откъде да знам, тия две си взех. Ето две си взех. Аз като не го изсъмнява Читос. Да, така пише. Читос. Ето снакс. Това е някакъв... Това не е български снакс, да ви кажа. Някакъв снакс и 102,19. Така. Отваряме го, хора. И така. Отваряме го. Оу! Добре. Хорико. Вау! Киндер Хепи. Няма да се къпя. Вижте какво. Някакво ти си там. Не знам. Какво по-точно. И аз да го видите от по-близко. Вижте. Мисля, че ми изглежда хубаво. И ми го хапах. Това бе. Свински, добре. Не знам на какво. Да. На сирене. Ако не го гледате, не знам. Но аз се похлапна още малко. Много хубаво. Те са моите, аз ще ги вземам после. Можем тези... Ще изкрия още едно на барачето ми. Така. Не знам как изглеждат тези неща. Оу. Вижте, така изглежда. А това е само едно лема. То много ме е. Това чудо пък. Гледате ли го? Ето. Много е смешно. Това. Само особено тези. Хапка. Много е хубаво. Това предположително, че и това той брат ми ще го хареса. Случи нещо това. Мама, нещо пише там. Да с моя химикал. Нещо. Аз го дадах. Много е хубаво. Но, иска просто да... Сега. Само ще едно да взем, но не мога на братчето си да им оставя. Аз вземам се, но... Да сега. Мисля си, всичко беше уникално. Таки. Това так изглежда, не знам, просто така го запомних. Снакс, това е някакъв друг снакс. Но е хубаво. Аз продължавам да си вземам. Ето е баба, пак ви ще показвам. Много е вкусно. Добре, бройте колко пъти казах, толкова е вкусно. Много е вкусно. Пак го казах. Аз колко тогава повече вкусно съм. Добре, да затварям да си имам такси. Чао. Абонирайте се за канала ми и отека Николай Вайлева.